От септември работещите във фирми с над 100 души вече задължително ще получат заплатите си по банков път. Депутатите задължиха банките да не налагат такси за тегляне от сметките, когато се ползва банкомат на финансовата институция, издала картата. Без такси за тегляне ще бъдат и пенсиите, стипендиите и помощите. Ангажиментите, поети от увеличаване на заплатите в бюджетната сфера, също залегнаха в окончателно гласуваните текстове. Допълнителните разходи за това са около 400 милиона лева, като средствата идват основно от капиталови разходи на различните ведомства, за да не се отвори по-голяма дупка в бюджета. МВР и ДАНС ще получат допълнително 157 милиона лева, отбраната 75 милиона лева, за спешната помощ 30 милиона лева и 25 милиона лева за приходните агенции. Ще има и увеличаване на акцизите за електронните и бездимните цигари на две стъпки, един път от август и още един път от януари. Заради дългото заседание за бюджета днес депутатите ще се съберат отново в 13 часа. Бюджетът е изготвен при 1,8%. Ще промени ли това нещо? Не мисля. Аз продължавам да вярвам, че икономиката ще расте по-бързо от 1% тази година, но така или иначе данните за второ тримесечие ще ги видим средата на август. Има известни буфери в бюджета, които могат това да го оберат като разлика. При мен в студиото вече са икономическите експерти, доцент Красен Станчев, здравейте. Здравейте. И Румен Галбинов, здравейте. Здравейте. Хващам се веднага за думите на финансовия министър Асен Василев. Приходната част изглежда изключително напрегната. 1,8% икономически растеж предвижда Асен Василев, БНБ предвижда 1%. Ще съберат ли приходите, господин Станчев? Значи приходите в общи линии са концепции, разходите са нещо сигурно. Така че на мен ми се струва, че с увеличаването на лихвените проценти, с изтичането на гратисния период, даден за банките, нали, да въведат ограничителните мерки на БНБ, и с очакваното вдигане на лихвите в еврозоната от септември, а вероятно и на Федералната резервна система също, това ще забави растежа. Въпросът е кога ще дойде в България. В България обикновено идва с 3-4 месеца лаг във времето, така че е възможно нали, някъде прогнозата да се окаже полувярна, т.е. частично да е вярна прогноза. И не усещаме ли вече забавянето в България? Има намалено потребителско поведение. Има забавяне на икономиката. Въобще сме на по-ниски уровни. Според мен е по-сигурна прогнозата на БНБ, отколкото на правителството. Господин Галбинов, Германия е в техническа рецесия. Литва, Унгария също, прибалтийските държави се движат натам. Основни експортни партньори на българския бизнес. Къде господин Василев вижда този 1,8% ръст? Особено той заложи увеличение на приходите от ДДС. Вчера Европейската централна банка взе решение с ефект от 2 август да дигне пак лихвите по еврото и съответно най-високия праг вече отива на 4,5% по рефинансирането. Така че очевидно те виждат възможността за охлаждане на европейските икономики. В същото време обаче продължават да се борят с инфлацията, която продължава да е по-висока от лихвения процент. Тоест инфлацията е под 6% в еврозоната, като амбицията там е да я свалят под 3% на края на годината. България по същия начин, и за да изпълним критериите за членство в еврозоната, ние трябва да свалим инфлацията. Тя вече е едноцифрена в България, ще продължи да пада също. Надявам се, че ще се доближиме все повече до средната инфлация в еврозоната в края на годината. От тази гледна точка това охлаждане, да, вероятно ще повлияе като предрецесионно или рецесионно състояние, което ще ни засегне и нас, но специално за бюджет 2023 година едва ли, по-скоро това ще е някакъв риск по-осезаем за следващия бюджет за 2024 година. Значи бързането беше очевидно заради акцизите, което така не се правят нещата, между другото, в данъците. Не може от един ден за другия да го правите. Това е много интересно, защото казват, че не вдигаме до 20% ДДС за ресторантьорите, защото не се прави средата на годината. Само една бърза скоба. Това, което ще направите в този случай, е или да не се изпълнат някакви договори, или всичко това да мине на черно и на сиво. Добре, господин Станчев, аз в учебниците по икономика съм чел, че при добри години дефицит трябва да се консолидира. 2022 година беше доста добра за българската икономика, постигнахме редица рекорди. Трябваше да влезем в тия 3% дефицит заради еврозоната, обаче моят въпрос е малко по-различен. Не можеш ли да минем и без толкова висок дефицит? Значи,
Първо, от 2012 година в България ограничението по закона за публичните финанси е 2% дефицит, а не 3% дефицит. Това и 40% разпределение, ама няма редовно. Всички забравиха това нещо, и както и другите ограничения. Това беше голям дебат и доста дълга процедура по приемането на тези ограничения по този закон. Но те просто бяха забравени и в момента, според мен, би било по-важно да се спазват българските изисквания, за да може другата година да има 3%, разбирате ли? Така че в момента това е рисково и аз смятам, че от Централна банка, нали, новия стар гуверньор, нали, разбира тези неща и в няколко изказвания, макар и много абстрактни, да показва, че при такова разбиране на публичните финанси, което господство от ноември, да речем, 20-та година до сега, това не помага поне неговата работа да води страната към членство в Еврозона. Господин Гълбинов, вчера точно Димитър Радев се скара на депутатите и каза им, че тази фискална експанзия продължава да е в колизия с паричната политика и на БНБ, и на Европейската централна банка. Нашите зрители знаят, вчера говорихме за това, вчера или онзи ден говорихме за това, че двете политики трябва да се движат в една посока, за да се намалява инфлацията. В същото време обаче има парламентарно представени партии, които е трудно да им опонираш. Те казват, вижте, инфлацията отне пари от джоба на българите, ние трябва да продължим да ги подкрепим, затова трябва да позволим дори по-висок дефицит от 3%. Има ли нещо вярно в тези думи? Дефицит от 3% ще бъде спазен до края на тази година. Надявам се и за следващата. Сега, тук, разбира се, винаги трябва да уточняваме, че той е на начислена, не е на касова основа. Сега, за на касовата основа може да помогнат и някои други фактори. Чака се така нареченото второ плащане по националния план за възстановяване и устойчивост, което да подпомогне текущите, нали, разходи в държавата. Разбира се, ние не знаем кога ще дойде това плащане, колко ще бъде то. И как ще го получим, нали? За какви проекти? Защото с първото плащане в общи линии ние не отворихме някакви големи проекти, по които да се работи, а то това беше целта, нали? Затова ни беше одобрен и този план. Другото, което е че България в момента зависиме много от летния туристически сезон на морето. Ако този сезон не е успешен и не е особено добър като обороти търговски, пътувания, за да се плащат ДДС-та, акцизи, да, консумация, да, нощувки, потребление и така нататък. Да, това също ще окаже влияние на приходната част на бюджета. Тоест, нали, това трябва да се вземе в предвид. И сега, както винаги, някъде към октомври-ноември месец идва едно отрезвяване. Тогава пък ще бъде и периода за подготовка на бюджета за 2024 година, който всъщност то е важно. Господин Станчев, трябваше да започне по-рано и проблема не са опозиционните партии, а проблема са партиите в мнозинството. Дайте да се обърнем те към тази политика, която е критикувана. Аз два дни се опитвам да разбера от различни народни представители какво правим с пенсионната система. Сега ще го повторя за нашите зрители. 11 милиарда лева дефицит в НОИ, над 50%. Ако сметнем износките на държавата, която не плаща, сигурно ще отидем на 60%. До кога ще продължаваме да вдигаме нивото на минималната пенсия, изравнявайки голяма част от хората, които са се осигуряли, тези, които не са се осигуряли, за сметка на този дефицит в НОИ и кога тази система ще изгърми най-накрая? Значи тук проблема не може да се реши изцяло с бюджета на НОИ или пък осигуровките. Значи това е доста по-системен проблем. И този системен проблем включва много неща. Това е продължителност на работния период на живот на хората, какво се случва с частните спестявания, какви са стимулите за развитие на икономиката и стимулите да спестяваш в държавен или частен фонд, независимо ли става дума за здраве и за... И тук нещата не са толкова в тази област, тук са по-скоро в общи данъци и няма такива... Значи в новата програма, така да се каже, няма нито една идея, нали, която може да облекчи това нещо. И второто нещо, което е много важно, това е пазара на труда. Тоест кодекса на труда. Онова, което се предвижда, да речем, по промяна в кодекса на труда, е пак същото. Тоест, нали, отново увеличаване на минималната работна заплата, употребена термина адекватност, което е част от проект от директивата за европейската минимална работна заплата, но самата тази адекватност никой не може да определи и не може да определи пожизнено никъде, не само в България. Тоест, тогава, когато разглеждате пенсиите като
самостоятелен проблем, като самостоятелна променлива, което е много важна актюерска работа, но това не е работата в икономическата и фискалната политика. Там трябва да се гледа системно. Господин Гълбинов, в момента един работещ българин гледа няколко пенсионера, проблема се задълбочава. Чува се дали ви задам по този начин въпроса, май да ще питам. Понци схема ли е българската пенсионна система? Българската пенсионна система е pay as you go. Тоест тези, които работят и издържат тези, които не работят. Нали? Тоест, въпреки, че имаме и частна на тази система с частните пенсионни фондове, но основната тежест се понася от обществената пенсионна система. А обществената пенсионна система, както и вие отбелязвате, над 50% се издържа от субсидия от държавата, от дотация през данъците. И сега тук проблема е и демографски, защото България продължава да намалява ускорено като население. Продължава да намалява работещото население в работоспособна възраст, да кажем. Тук идват въпросите, които неминуемо ще трябва да се обсъждат за в бъдеще. Пенсионната възраст да се увеличава, да се увеличи стажа, нали, общия за пенсиониране и да се увеличава пенсионно-осигурителната вноска като ставка, нали, която да се плаща между работодателя и служител. Може ли да е решение увеличаване на вноската, която плащаме към частния пенсионен фонд? Ние, когато се въвеждаше 2000-та година, идеята беше да стигне до 9 или до 10%. В момента е на 5%. Възможно ли да се прехвърли повече в частния пенсионен фонд? Идеята беше да има преразпределение на това, което към държавната, да, а не обществено. Да не увеличаваме вноската, просто да има преразпределение, като на частния пенсионен фонд да ми дадат на мен като млад човек възможност да избера дали агресивно или консервативно да ми се инвестират парите. Тоест тогава ще има ли облекчаване в държавния фонд? Значи, вие като частен млад човек имате възможност да спасявате както си искате, каквото си искате. Ако искате в недвижимост, ако искате да речем във вино, ако искате да речем в пенсионен фонд. Просто е какво да правим с този втори. Значи, първоначално концепцията беше постепенно увеличаване на алтернативите, в частност доброволно задължителното, така нареченото. Това не се случи, а се случва точно обратното. От 15-та година, тъй като дефицитът е над 50%, не от тази година, а от отдавна, онова, което се случва от 15-та година до сега, е, че се предприемат мерки за ограничаване на правата за наследяване на това, което си спестил, което е в частния фонд. Което е по принцип лоша политика и това демотивира хората. Сега, нали, зависимост от доходите, вероятно има някаква разлика. Така че много е добре тази политика да се гледа от гледна точка на други пак системни неща. Едното от тях, Румен каза за част от тези проблеми, но когато гледате, да речем, поведението на доходите спрямо националната черта на бедността, там практически няма група от населението, която да обеднява. Нали? С изключение, да речем, самотни майки с над 3 деца и пенсионери, които гледат, нали, още други пенсионери. Нали? В смисъл, това са единствените групи, които горе-долу запазват своето равнище при увеличаваща се линия на бедността, защото тя се актуализира всяка година. В този смисъл, ако има нужда нещо да се прави системно, е там, където има помощи, те да отиват по предназначение, да не отиват за всички. Връщаме се обратно към цялостната фискална рамка. Много ми интересно да ви питам за администрацията. Извинайте, има и друго нещо. Имате 3% от населението, които са без документи за самоличност, поради една тъпа разпоредба в Закона за гражданското състояние. Не мога да повярвам, че имат тъпи разпоредби, но да. Това не са малко хора. Тогава, когато тези хора имат възможност да сключат нормален договор, вероятно част от тях ще го сключат. Това също е системен проблем. Но той не се решава. И пак казвам, в програмата няма нито едно изречение по съществените неща. Накрая, с финални думи, обаче също това е важно да го изкоментираме. Така наречената, поне според мен, опит за административна бухалка на Асен Василев. Сега, фирмите с над 100 човека, служители ще плащат само по банков път. Няма нито една фирма с над 100 човека, която да не плаща така, не че по банков път в момента. Вижте, аз поне съм бил в политиката, извинявам се. Въпросът е, не се ли опитваме да... Поне съм бил в политиката, има нещо, има две правила.
в политиката. Първо е, че политиците правят по-скоро лоши неща, отколкото добри неща. Те са по-лесни да се направят и не само в България. И второто е, много е важно да направиш нещо, което се случва от само себе си и след това да кажеш, аз го направих. И това е едно от тези неща. Това беше малко, като вижте как подобрихме събираемостта през юни. Този еднократния ефект. Добре, генерално, идеите за събиране на повече, на повече приходи в хазната на Асен Василев, имаха ли смисъл? Имаше ли смисъл някой от тях? Или това беше по-скоро опит за някакви политически дивиденти? Защото на мен повечето ми струват за няколко стоти милиона общо, пък това няма да завържи бюджета. Вижте, на си няколко стотин. Значи, вероятно 30-40. Очакванията за повишена събираемост, пак казвам, може да се оправдаят, но може и да не се оправдаят в зависимост от развитието на някои от секторите в икономиката. Голямо значение има и как ще се развие сектор земеделие с есенната сеитба. Нали, съответно, и сега с жътвата, дали ще се реализират тия обороти, които са заложени за износ на зърно и така нататък. Сега, друго обаче, което за мен е добре, е, че се окуражава и се продължава да се мотивира бизнеса, гражданите за извършване на безналични плащания. Безкасови, безналични, защо не и дигитални цифрови плащания вече. Европейската централна банка ще входира октомври месец проекта за дигитално евро. Финални думи, да. Така че кеша, да, всеки от нас има сантименти към парите в брой, но с времето това ще отпадне и колкото по-скоро, по-добре и за бюджет. Кешът е елемент от 2000-та година до сега е намалял около 4 пъти в сделките, плащанията и така нататък. И това се случва поради простия факт, че във всяка една икономика 80% са договорите и бързината на извършването на сделки. Всичко останало, да речем, 20% е работа, нали, физическо усилие, а пък цялата сивота, ако изключиме криминалните икономически дейности, цялата сивота проистича от политиката на държавата. Добре, много ви благодаря. Доцент Красен Станчев и Румен Галбинов ни бяха на гости. Говорихме си за бюджета. Депутатите го приеха рано тази сутрин, окончателно. Са при планиран икономически ръст от 1,8%. Доста напрегнати приходи. Не знаем до края на годината дали ще успеем да ги съберем. Надяваме се, че този път финансовият министър Асен Василев ще се окаже прав. Реклами.